Учена съм да рисувам, но мисля, че той беше щастлив, че не стана художник. Да не можеш. И аз съм щастлив. Аз не съм искал. И всичко, което е литературата в мен, беше той. Той го е изградил, той го е създал. Той беше много социален човек и Габрово е свидетел на това и притежава това, което той е дал за този град. Той не може да стои в страни от нищо и да бездейства. Той беше един, и да го знам до голяма степен от себе си, защото явно съм го наследила. Той беше голям самотник. Голям самотник. Човек, който може месеци наред да не го видиш дори. До такава степен е потънал в това, което работи. Или в това, което чете. Ами много лиричен художник. Много свързан с поезията. Сана Ахматова. Татко винаги бил много суров към мен. Да. И ме припозна, чак когато завърши гимназия. Така не ме броеше много. Но татко, и това го казвам абсолютно убедено, и това го казвам не аз, а хората, с които е работил, живял, неразделно, колегите. Да. Той нямаше лакти. Той така не напредваше никога. И писмата, които получавах, докато бях студентка в Москва. А какви писма? Ние стигнахме до там, викам, улица, добре, ясно ми е. Поне една картичка пускайте, нищо не пише. Адресира я. Но пишеше, докато работиш, няма да остарееш. Това ме научи. Той не остаря.